Здравейте хора, аз съм Pro.bg и днес играем Minecraft и ще играем на Lucky Blocks мода. Свалих си го и ще играм на него. Да. Обаче трябва да си ден кирка. Свалих си командите. Що ма? Свалих. С главна буква. Имате едно айде. Ще вземе една кирка железна. Така, Survivor. И нека почваме. Нищо. И тук нещо ганца. Братва, окей. Крипари! Покуци! Крипари, покуци. Няма умърла е. Меч, евала, да му се справим с чудовище. Още на... Добре, вече трябва да... Анархия чудовища. Ето за какво ми даде този меч. Битка! Но покрай сега ще ви избим. Едно. Я ви дали на Survivor ще успея да ги убия всичките. Нула. Къде ми е диаманта? Няма. Ето го. Така. Фърляме го. Нула. Айде. Така, вземаме го и вече да убиеме тъсачите. И къде са? Намеряха слънцето, ма. Кой е това букло, където ме стреля? Ето те. Ти ли бе? Тъшак. Какви яйцата има? Не разбирам руски. Сега да продължаваме. Още един меч, добре. Чупи. Не. Ще умра. Не. Ето, че умрех. Бокуци.
Така. Единия там. Стрели! Супер! Колко? 64. Окей. Пропуснах едно. Тъпа броня. Балоната. Да избирам. Това. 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 What the fuck? What the fuck? Още една анархия. What the fuck? Вие прекалихте вече. Вземи панталона, вземи диамантени мечи. Убий ги всичките. Ауе! Възпалихте ми нервите, бе. Слагай всичко диамантено. Тон. Тире! Къде е ми кирката, бе? Добре. Бри. Кучар. Бри. Така. Не, ще съм си диамантен малко. Просто. Панталон нямам. Стана тъмно. Баба. Така. Късмета ми дойде. Късмета ми се отиде. Добре, че това въбъгна. Ще да умра. Добре. Този път няма да убиете, бе. Вие кои сте да ме убивате? Да, как повече. Още диамант. Още диамантени радости, глупости. Добре. Като нямам нищо лошо за сега. Така. Бай. И последната купче. Тава. Че добър късмет. Аух. И тук не знам какво е направи, но може да съм пощупил. Много голяма много тук. Искам да съм лапен. Си ебам. И това беше целият клип.
Надявам се да ви хареса, ако е така, харесайте и се абонирайте за мен. Оставете един коментар. Благодаря, че ме гледахте и чао!